Уважаеми колеги, дами и господа, разрешете ми от името на академичния състав на катедра политология и от името на главния виновник за днешното събиране да ви кажа добре дошли на академичната премиера на книгата на доктор Елена Симеонова «Политическия риск, анализ, оценка и управление». Аз се вълнувам, защото за мен като университетски преподавател и като изследовател е истинско удоволствие да представя пред академичната общност новата книга на доктор Симеонова. Удоволствие не само защото всеки нов интелектуален продукт трябва да бъде приветстван и оценен по достоинство, но и защото има момент на личен сантимент. Елена Симеонова е сред първите мои студенти, настоящ колега, когото уважавам и чието академично развитие и професионални постижения следя. В този смисъл за мен е интелектуално предизвикателство и чест да бъда водещ на днешната академична премиера на книгата на доктор Симеонова. Имам и още една роля, която ми дава основание да взема първо думата. За тези от вас, които са прегледали книгата «Политическия риск», е ясно, че бях натоварена и с ангажимента да бъда научен редактор и рецензент на книгата на доктор Симеонова. Познавам този текст, познавам го в процеса на работа, който беше труден, много противоречив и много емоционален, защото Елена е емоционален човек. И се радвам, че днес ние с вас сме свидетели на материализацията на този дълъг интелектуален продукт. Спирам до тук, защото искам да кажа още веднъж добре дошли на всички, да кажа, че за мен е радост да видя тук уважавани колеги от различни области, които пряко или косвено имат отношение към проблемите на политическия риск, да видя наши студенти, да видя приятели на Елена, да видя нейните близки, които споделят днешното събитие. И както е нормално, както е по етикет и протокол, дисциплина, която преподавам в рамките на специалност политология, първо бих искала да дам думата на домакина на днешното събитие, ръководителя на катедра политология, професор доктор Георги Янков, който ще представи книгата на доктор Симеонова и ще каже вероятно още нещо, за което не ме е информирал. Заповядайте, професор Янков. Благодаря. Уважаеми колеги, в два последователни дни имам възможността да коментирам научното творчество на главен асистент доктор Елена Симеонова и в частност книгата и «Политически риск». Вчера научното жури, на което бях председател, обсъди рецензиите и становищата за научните изследвания и преподавателската дейност на главен асистент доктор Елена Симеонова и единодушно предложи да й бъде присъдено академичното звание доцент по научната специалност политология от факултетния съвет. По този начин един млад и с възможности учен ще получи, според мен, заслужено признание и стимул за по-нататъчно научно и академично развитие. Днес представяме книгата и за политическия риск. Рецензента, доцент, доктор на политологичните науки Георги Манолов вероятно ще посочи редица научни приноси на тази книга. Аз ще си позволя да откроя, да обърна внимание на две важни достоинства на тази книга. Първо, с тази монография главен асистент доктор Елена Симеонова дава свой принос в разработването на сравнително ново изследователско направление в България, посветено на проблемите на политическия риск. Второ, важно достоинство на книгата е нейния интердисциплинарен характер, на границата между политологията и икономическата наука. Подобни изследвания трябва да се насърчават, още повече като си има предвид профила на нашия университет. Между прочим, при последната програмна акредитация на нашия университет, една от препоръките беше именно
в тази насока. Да се насърчават интердисциплинарните изследвания. Политически науки, икономически науки, социология, икономически науки, управленчески науки и така нататък. Освен това, редица научни открития са направени образно казано на кръстопътищата на различните науки. За това свидетелстват и редица от Нобеловите награди. И не случайно тази проблематика, която разработва главен асистент доктор Елена Симеонова, беше включена в учебните планове на магистърски програми по специалност финанси. С тези няколко думи откривам представянето на книгата на главен асистент доктор Елена Симеонова "Политически риск, анализ, оценки, управление" и пожелавам така успешен живот на тази книга. Книгите, както и хората, имат свои истории. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, професор Янков. Бих си позволила да дам думата на един от рецензентите, научните рецензенти на книгата на доктор Симеонова, професор, доктор на политологичните науки Георги Манолов. Заповядайте, професор Манолов. Благодаря ви. За мен е истинско удоволствие да присъствам на това много приятно научно събитие, тъй като аз съм заинтересован не само поради това, че съм рецензент на великолепната книга на главен асистент Симеонова, а и поради това, че тя води мои семинарни занятия. И ние в продължение вече на трета поредна година имаме едно великолепно творческо сътрудничество, което намира израз в развитие на една относително нова дисциплина в нашия учебен план на специалност политология. Това е една от многото причини, защото аз също познавам добре доктор Симеонова да приема да бъда неин рецензент. Професор Янков засегна някои най-фундаментални приноси. Аз бих искал малко да конкретизирам, по-скоро да кажа това, което съм изразил по по-конкретен начин в рецензията, без да отегчавам аудиторията. Разбира се, безспорно, изключителен принос е това, че монографията има интердисциплинарен характер. Повтарям това и потвърждавам това, защото, както добре е известно на голяма част от присъстващите, а може би на всички, това е един подход, който много трудно се разработва. За този подход, уважаеми колеги, както добре е известно, са необходими изключително много знания преди всичко, познания в отделни области и сфери на науката и естествено огромно желание и възможности този подход практически да се реализира, когато се работи върху конкретен труд, върху конкретна монография. Темата е рискова, не само защото е политически риск. Темата е, дори ако искате, възприемете самата тема като определен научен капан. В тази тема може да се отразяват много научни и други изисквания, знания и критерии да се прилагат. Но тя не само добре успява да се справи с това, но да намери изключително добрият баланс между икономическите, между политологичните, между социологическите знания и историческите. Поне в този спектър от знания, научни познания може да се каже това категорично. И в този смисъл това е един изключителен принос. На второ място, при всички положения трябва да се повтори по трети, че това е първата монография в нашата научна книжнина по тези въпроси. Нещо, което в развитите страни отдавна е развито, в различна степен, разбира се. У нас едва сега, на 24-та година от началото на прехода, се появява конкретна монография с изключително сериозен, задълбочен принос по проблемите на политическият риск, не по риска изобщо.
Политическият риск, доколкото на мен ми е известно от това, което готвих рецензията и от това, което прочетох, разбира се, у нас е действително много слабо развит. Да не говорим за неговото измерение в непосредствената българска политика. Днес, сега, в съвременността. И в този смисъл не може да не се подчертае този изключително сериозен, задълбочен принос в развитието на българската, не само политологична книжнина, но и икономическа и друга. На трето място мисля, че трябва да се подчертае голямото умение на главен асистент Симеонова от гледна точка на използването, на бораването с конкретен методологически инструментариум. Тук определено, уважаеми колеги, личи една много добра подготовка. Теоретична, методологическа. Тя много умело, много задълбочено, много качествено, много всеобхватно и същевременно прецизно използва известен методологически инструментариум, който действително помага изследването да бъде концентрирано в рамките на проблематиката, а не да се разлива до толкова, доколкото и тематиката е интердисциплинарна. И още нещо може и трябва да се каже в заключение, за да не преразказвам рецензията, в нея са посочени много още неща. Мисля, че това е един закономерен венец в развитието към момента по тематиката, по която Елена работи от доста време, защото преплитането на политически, политологични, на икономически, на знания в областта на финансите е нещо, което трябва да се адмирира. И аз мисля, че тя проправя една определена научна партина, която не само трябва да доразвие, това вчера беше подчертано и на журито, когато докладвахме нашите възгледи за нейния труд, ами да се подпомага, защото тя има една великолепна чуждоезикова култура и подготовка и аз бих направил две препоръки. Да се опита да издаде този труд навън, в чужбина, сигурен съм, че ще има интерес. Второ, по някакъв начин, и последно, с което завършвам, по някакъв начин, без скруполи, без излишен научен срам, нека тази книга стане достояние на българските политици, за да имаме по-малко рискови ситуации, възможно по-малко в днешната ни съвременна политическа действителност. Благодаря, желая успех и по-нататък. И аз благодаря на професор Манолов. Смея да твърдя, уважаеми колеги, че кореспонденциите на политическия риск са много. Той има наистина много измерни връзки в социалното битие. Без да съм информирана какъв ще бъде акцента, който ще направи професор, доктор на социологическите науки Михаил Мирчев, си позволявам да изкажа предположението, че той може би ще разгледа току-що отминалите избори като политически риск или връзката с политически риск. Нека това не ви ангажира, професор Мирчев. С удоволствие ви давам думата и очакваме какво ще кажете. Днеска мислех да си почивам от избори, но да, толкова са важни събитията, в които сме въвлечени и участваме, че няма почивка от тях. Първо искам да честитя на Елена. Много се радвам за нейния успех, за пълното единодушие, доколкото разбрах, както на рецензентите, така и на членовете на журито. А лично аз това го очаквах, защото считам, че Елена е един много модерен наш колега. Първо като мислене, второ като научен академичен ресурс. Тя отне многото наши колеги, включително и по-младите, които много добре владеят чужд език и ползват и този ресурс. С нея от 2 или от 3 години, Елена, ще ме поправиш, сме титуляр и асистент в един за мен интересен курс, добре прият от студентите, така че имам единствено и само много добри впечатления. Поздравявам и катедрата, защото знам, че ситуацията в немалко от нашите катедри не е толкова проста и елементарна. И това, че се дава път на човек като Елена, просто заслужава адмирации на ръководството на катедрата и изобщо на целия състав на тази катедра. Аз очаквах Елена да ни изнася лекция, пък се стовари това нещо върху мен. Изобщо не съм подготвен, но сега за 5 минутки се опитвах да си събера мислите
и много набързо ще ви кажа според мен какво се случи на тези избори и какви са правилните интерпретации. Не мога изобщо да не го правя, просто бях помолен. Да го правя ли или не? Това е лична молба на Елена. Не съм се натрапвал по никакъв начин. Изборите приключиха, но тепърва предстои тяхното осмислене. Общо взето знаете, че ситуацията на страната е доста тежко. Не е случайно, че по такъв начин се стигна до предсрочни избори и беше безкрайна провокация всъщност какъв ще бъде изхода от тях. Какво показват числата? Има всъщност една печеливша партия, казва се БСП. Числата са две. Плюс 200 хиляди гласа, плюс 30% спрямо дела от 2009 година. Какво предстои? Имат малък шанс да направят, макар и неустойчиво, но все пак може да продължи няколко месеца до година-две правителство. Формулата ще бъде с ляв мандат, десен премиер. Под десния премиер всички ние знаем, че се визира нашия колега, уважаван доцент Пламен Орешарски. Само една дума. Дайте си сметка, давам си сметка, че всъщност нашия вариант, ако това се случи, защото може и да не се случи, става нещо, бъдещата власт ще бъде някаква сложна конструкция от сорта на гръцката от 2 години насам, когато двете стари врагове партии, лява и дясна, всъщност бяха принудени да направят общо правителство и до сега оцеляват, въпреки трудностите, трудности отвътре, трудности отвън. При нас има една особеност допълнителна. Ние винаги сме били страната на експериментите, че всъщност ще имаме десен премиер, а зад него няма да има десни партии, тъй като старите десни партии на практика загинаха. Спечелилата ГЕРБ всъщност катастрофира. За този факт много хора все още не смеят дори да си го признаят. Числата какви са? Минус 500 хиляди гласа и минус 30% от относителния дял през 2009 година. В момента може експертно само да се подозира има ли голям мащаб на фалшифицирани гласове. От данните, изнасяни от прокуратурата, може да се подозира, че само подменените бюлетини са от порядъка на 100, 150, 200 хиляди. Което в числа какво означава? С тази добавка 3-4% отгоре формално са първи, без тази добавка 3-4% отдолу биха били втори. Спечелилата ДПС. Числата също са катастрофални за тях, въпреки че видимостта е точно обратната. Минус 200 хиляди гласа спрямо 2009 година и минус 30% от относителния дял спрямо 2009 година. Има един много скрит факт, който аз съм човека, който преди изборите обърна внимание на него, но сега мисля, че трябва да почнем да го осъзнаваме. Всъщност, изглежда, че те не си загубиха политическия монопол сред един много специфичен електорат. Всъщност, те започнаха да си губят и на практика са силната партия, но вече не са политически монопол в този сегмент, защото втората протурска партия, Национална партия за свобода и достоинство, има следните числа. Тези, които все още се знаят. Тук може да мръдна числата. 1,6% и около 60 хиляди гласа. Въпреки репресиите, които спрямо тази партия на местно равнище бяха оказвани от активистите на ДПС. Всъщност това е немалък успех и не е успех за подценяване на тази дублираща втора протурска партия. Спечелилата Атака, тъй като и те са спечелили, нали? Всички са спечелили. Числата какви са? Минус 100 хиляди гласа и пак минус 30% от относителния дял. Изключително странно е, че всички спечелили в тяхната сегашна катастрофа имат минус 30% спрямо 2009 година. Изобщо играта на големите числа по време на избори, това са всъщност онези факти, пред които дори боговете би трябвало да мълчат. Така, загубилата НФСБ, Национален фронт за спасение на България, тя е загубила, всъщност е спечелила, защото почти не влезна в парламента. Само ако преизчислиме на базата на 100-150-200 хиляди гласа в плюс за ГЕРБ, ако тези неща ги нямаше, за първи път в историята на България се получава при парламентарни избори такъв изкуствен вод. Ако това го нямаше, всички останали проценти се пренареждат и НФСБ сега щеше да бъде с около 4,5% вътре в парламента като пета сила.
В подобна ситуация вероятно щеше да се окаже и формацията на Меглена Кунева. Там може би нямаше да стигне, но при всички случаи щяха да доближат много плътно 4%. Така че НФСБ просто на сила загубиха. Липсват им около 11 000 гласа. При това при една много натраплива, медийна, тотална така реакция спрямо тях на премълчаване и подценяване. Така, истинските губещи кои са? Това са старите десни партии. На първо място слагам старата десница Меглена Кунева. На второ място слагам още по-старата десница Милка Байванов и СДС. И на трето място слагам най-старата истинска десница Иван Костов и ДСБ. Първо, процентите са им плачевни, и второ, дойде време, когато това нещо не може да се крие и не случайно в момента всички те си подадоха оставките. Друг е въпросът дали от тези оставки ще бъдат приети. Нали? Защото не винаги, когато една оставка е подадена, след това съответният лидер се оказва свален от власт. И в заключение, според мен, в тези избори не беше уронена демокрацията, напротив, обратния е моят общ извод. Спечели демокрацията. Първо, количеството на купените гласове спрямо 2005 и 2009 година е 2 пъти до 3 пъти по-малко. Това се дължи на гражданска активност, на изключителната активност на медиите, на изключително многото и активни международни наблюдатели и на конкуриращите вече малки опозиционни партии, които успяха да вържат ръцете на големите купувачи на гласове. Това е печалба за демокрацията. След което медиите за първи път, поне от 10-15 години, упражниха контрол върху този вид злоупотреби. Така че медиите си влезнаха отново в ролята на четвърта власт, на четвърта демократична и ефективна власт. Третата печалба, за първи път от много години, поне 10-15 години имате активизация на гражданите. Огромно количество от сигналите за фалшификации, злоупотреби, съмнения, купуване и така, опити за купуване, всъщност бяха подадени от обикновени хора, не от хора, които са ангажирани от съответни партии. И накрая международните наблюдатели, които през последните 15 години бяха абсолютни статисти в България, само узаконяваха безобразията, които се вършиха и през 2005 и 2009 и особено през 2011 година. В момента международните наблюдатели вече не могат да крият истината за злоупотребите и беззаконите и виждате вече международната реакция как започва да се натрупва. Това е оздравителен процес и от това печели демокрацията. И последно, какво до месеци, ако имаме нови избори, ако не може да се състави правителство или то се състави и престане да работи през есента или през следващата пролет? Считам, че избори ще правим, но преди да направим избори, според мен е хубаво да се направи усилие. Мисля, че нашето демократично, възраждащо се демократично общество ще направи 3 големи експеримента. Дали ще успее, ще видим. Нова дясна партия. Вижте, в момента имаме парадоксална ситуация, че сме в дясна епоха с десни биг брадъри, с десни настойници от Европа, с дясно мислеща, говореща интелигенция, а вече нямаме дясна партия, защото ГЕРБ в никакъв случай не може да бъде сложена в рубриката дясна партия. Тя е типично картелно-бизнесменска партия. Тя е нито лява, нито дясна. Тя всъщност няма идеологически облик. Така че нова дясна партия. Не знам как ще стане, не знам кой ще го направи, но за няколко месеца мисля, че едно средно поколение от български десните хора, мислещи сред интелигенцията и сред политиците, би трябвало да направят едно генерално усилие да формират нова дясна партия. В момента, според мен, имат между 12 и 15% много активни, образовани, дясно, идеологически дясно мислещи хора, които в момента са в ситуация на абсолютно страдание, защото нямат дори мижава партия пред себе си. Така че, ако някой даде конструкция, ако даде горе-долу човешко лице, персонално човешко лице на такава нова дясна партия, това може да бъде изведнъж да стане средно голяма партия на едни предстоящи избори. По средно голяма партия се разбираме партия от порядъка между 12 и 15%. Просто имате електорална база, а го няма субекта отгоре. Нови граждански партии, които досега абсолютно не можаха нищо да направят, имат време, ако имат някакъв ресурс да го направят. И последното,
Вижте, избирателният кодекс е препълнен с съзнателно поставени вратички, чрез които на практика да се злоупотребява и след това като те хванат да не могат да те осъдят. Просто има месеци, това правителство, което евентуално ще почне да работи със съответния парламент, ако друго не могат да направят за България съществено, могат да изчистят избирателния кодекс, така че следващите избори многото безобразия да не бъдат поне в законна форма. Благодаря за вниманието. Мисля, че бях максимално лаконичен. Всичко, което казах и дискусионно. Още веднъж, Елена, честито и на добър път. Благодаря на професор Мирчев. Действително това, което тук прозвуча е дискусионно и вероятно ще положи основите на една дискусия, макар времето да не е толкова неограничено, за съжаление, както винаги. Но преди това аз искам да дам думата на основната причина, за която днес ние сме се събрали. Да дам думата с голямо удоволствие на главен асистент доктор Елена Симеонова, авторът на книгата "Политическия риск". Макар че тя е казала каквото иска да ни каже в книгата, днес аз лично с удоволствие очаквам нейните думи. Заповядай, Елена. Уважаеми гости, благодаря ви, че сте тук, защото всичко става с хора. Вашето присъствие днес тук от една страна е уважение, от друга страна е признание към това, което някой от вашата общност е постигнал. Колеги от академичните среди, това, което скромно съм се опитала да направя в книгата, е най-напред един обзор и синтез на постиженията на българската академична общност, защото темата за политическия риск е както стара, така и нова. Мисля, че коректно съм отдала дължимото на всички онези от вас, които работят в проблематиката на риска. Както риска от гледна точка на националната сигурност, така и на риска въобще в сферата на международния бизнес и финансите. По-трудната част беше да направя обзор на онова, което по света от края на 60-те години се работи в проблемното поле на политическия риск. И точно в тази насока виждам моя миниатюрен принос да поставя прожектора върху едно от хилядите възможни измерения на риска. Тъй като в много от сферите, главно в международния бизнес, финансите, този тип риск се разглежда и се споменава, но не е обект на самостоятелен и по-обстоен анализ. Не беше планирано това представяне да бъде по време или след такива тежки, сложни избори. Изборите, макар и в една спокойна и демократична среда, все едно коя, не визирам конкретно българската, винаги са вид риск. И от тази гледна точка си позволих, макар и в последния момент, да помоля професор Мирчев да направи своя коментар за тези избори, защото, признавам си, в негово присъствие не бих си позволила да разглеждам точно този аспект на политическия риск. А в момента той е най-важен за нашата страна. В трудния процес на събиране, обработка на информацията, имах подкрепата както на приятели, така и на много мои студенти, за което, разбира се, им благодаря. Факта, че днес сме се събрали тук по повод на книга, която представя как рискът, който идва от средите на политиката, влияе на бизнеса, още веднъж символично показва връзката между университета и бизнеса. Тук са и мои партньори и колеги от бизнес средите,
тъй като това моя амплоа беше другата провокация към мен да тръгна да работя в тази посока. Специално искам да благодаря на колегите си от Карол, на Надя Неделчева, Ками Лазарова, финансови анализатори, сертифицирани, с които сме водили много дискусии, до тях съм се допитвала как изглеждат нещата от тяхна гледна точка. Още една провокация, която дойде по повод на проблематиката, беше свързана с така, къде е на шега, къде е по причини лични, които имах, магистратурата по финанси, която успешно издържах. И тук сред нас виждам така преподавателя, който ми даде тласък и каза: ама това е интересно, що не поразровиш по-надълбоко? Така че доцент Силвия Трифонова, благодаря. Първата миниатюрна разработка в тази проблематика беше по нейна дисциплина. Колеги студенти, казах вече, че на вас дължа също много и като възможност за апробация на отделни теми, и като техническа помощ при събиране и обработка на информацията. Ще си позволя, обръщайки се към вас, да дам едно сравнение, което ми е любимо и което присъства в увода. И то е за приликата между политическия риск и тютюнопушенето. Защо използвам такива... Пушачите знаят, че тютюнопушенето вреди сериозно на тях и на тяхното здраве, но въпреки всичко съзнателно поемат риска. Просто защото катастрофичният елемент е прекалено отдалечен във времето и по тази причина имагинерен. По същия начин бизнеса е наясно, че има такова чудо като политически риск. Отчитат го в анализите, поне понятийно, но пък от друга страна се надяват, че толкова отново имагинерно, че по-вероятно е да не им се случи, отколкото да се случи. И по тази причина продължават да го поемат в големи дози, докато не настъпи катастрофичния момент. Признавам си, че съм пристрастна и към идеите на един автор, Насим Талеб, който силено пише по проблемите на вероятността и риска. С цел да улекотя четенето на места доста тромавия труд, съм си позволила точно подобни разсейващи и отморяващи любопитни факти да давам в розовите каренца на книгата. Тук е момента да спомена, че виновник за начина, по който изглежда тази книга, е Владимир от Procreative Studio. Така че благодаря. Няма да се разпростирам по-нататък. Искам да приключа с няколко неизбежни благодарности. Първо, това, че в момента съм тук и това, което съм постигнала до момента, дължа на моя университет и на 2 катедри в него. Така че като преподавател и като изследовател съм най-напред рожба на катедра Международни отношения. И присъствието на ръководството на катедрата днес тук за мен е наистина чест, за което им благодаря. Искам да благодаря и на катедра политология,
за другите възможности, които ми дадоха. Колегите от катедрата, тяхното присъствие тук също е чест за мен, така че благодаря ви, колеги. Искам да благодаря на всички свои близки, разбира се, приятели, но и най-вече на родителите ми за безпрекословната подкрепа, която винаги са ми оказвали. И накрая позволете ми едно пристрастие. Книгата е наистина хубава, но аз имам две много по-значими произведения в този живот. И това са двете ми дъщери, Десислава Симеонова и Константина. Благодаря веднъж и се надявам сега вие да вземете думата, не толкова с въпроси, по-скоро с коментари, тъй като темата е достатъчно всеобхватна и всепроникваща. За мен беше удоволствие, както надявам се и за вас, да чуем Елена Симеонова. Тя отново беше емоционална, както е, но аз за това си я обичам, още от студентка. Има хора, които не могат да се променят. Аз съм от този тип хора. Ще си останем такива, за добро или за лошо. За мен беше удоволствие да те чуе, Ели. За мен е удоволствие да видя нейните близки, родителите и дъщерите, които също обичам и така, които познавам. Така че пропуснах. Моя пропуска, че в началото не ги поздравих. Поклон на родителите за прекрасната им дъщеря. И споделям онова, което Ели пише на страница си на книгата, не знам дали сте обърнали, с обич на дъщерите ми за всички пропуснати мигове. Това всеки от нас, който има деца, го дължи на децата си. Аз си правя поклон за това, което е отправила към своите дъщери, защото най-близките обикновено са жертва на нашата ангажираност и всички пропуснати мигове, за съжаление, са свързани с наши заетости. Извинете моето емоционално отклонение, но аз си знам, че съм такава и тези, които ме познават, също знаят, че съм такава. Продължаваме по същество, уважаеми колеги, дами и господа. За мен е удоволствие да ви дам думата. Достатъчно аз съм я вземала, аз с това си вадя хляба с говорене, както и повечето от нас. Да ви дам думата за мнения, за въпроси към автора на книгата, за всичко, което мислите, че може и трябва да се каже на академична премиера на такъв труд. Заповядайте, имате думата. Само една молба. Ние като мнозинство се познаваме, разбира се, тук в аудитория, но все пак нека тези, които задават въпроси или правят изказвания, да се представят. Благодаря ви предварително. Имате думата. Заповядайте. Светослав Масларов, пенсионер, занимавал се некога с международни финанси и затова много ме заинтригува това, което беше казано и прелистих. Най-напред поздравления за смелостта, макар че едва ли се осъзнава да се захване с тази хлъзгава област между политиката и мръсната дума пазар. Преди 25 години на един симпозиум в рамките на СИФ в Унгария към руската делегация председателстващия се обърна към един от присъстващите съветски професори, които говориха за икономическия метод на управление, механизми и така нататък с думите. Скажи ринък, Сережа, скажи ринък. И до сега тази дума, както и думата пари, нали сте забелязали, че използваме средства или финансови средства, защото пари и пазар са мръсни думи. За мен това е за поздравление. И имам една страница 33. Политическия риск, макар и непряко, оказва влияние върху финансовите пазари. Това сигурно, доктор Симеонова, вече сте наясно, че не е така. Не макар и непряко. Много пряко. Само подозрението, че председателя на Европейската централна банка или на Федералната резервна система би могъл
да каже нещо, което да се разминава с очакванията, чието и да са те, и вече се проявява веднага на дисплеите на вашите колеги от Харол, ще ви го кажат веднага, защото те го виждат всеки ден. Разбира се, и с това ще приключа, но това е едно много широко отворено предизвикателство. Да признаем, може би да признаем, някой може да не го признае въобще, че всъщност риска на финансовите пазари или финансовия пазар във всички му подразделения е резултат от това, което е странови, политически или каквото и да е, защото в крайна сметка, и вие в съдържанието видях се занимавате с това нещо, оттам тръгва всичко. Сега вече няма пазар в онен смисъл, в който сме го учили в учебниците по политикономия на капитализма в трактовката на онези от 19 век. Сега е държава. И оттам идват проблемите, така че политическия риск е в центъра на всичко и ви благодаря наистина още един път за смелостта. Извинявам се, ако съм бил много пристрастен, но заслужава поздравление едно такова нещо. Благодаря ви, колеги. Благодаря на професор Масларов. Вие винаги сте интересен професор. Благодарим ви. Други колеги или гости, заповядайте. Аз не съм сложила очилата, далекогледа съм, така че ще ви видя. Заповядайте, колеги, за въпроси, за коментари. Так му реших, че доктор Ценова ще вземе думата. Тя изключи микрофона. Благодаря. Да, заповядайте, колега. Може да ползвате микрофона. Госпожа Катя Йорданова, председател на Съюза на транспортните синдикати. Извинете, изглеждате прекрасно. Познавам ви, но не ви познах в момента. Имала съм удоволствието да се запозная с вас. Благодаря. Аз няма да имам въпроси, но не мога да се въздържа да не поздравя Ели. Моята асистентка Ели от международни отношения. Аз имах честта и удоволствието да завърша този университет и да взема с пълни шепи от хора като господин Генов, професор Генов вече, да, но от такива имена, които са сред нас, и е много неудобно за мен в тази аудитория да правя дълги изказвания, но искам да благодаря за това, че съм имала възможността да бъда с вас и да кажа, че нямах възможност да прочета това, което Ели е подготвила за нас, въпреки че тя ми предостави тази книга няколко дни преди това откриване. Погледнах през нея, минах набързо през нея, но не се съмнявам в нейното съдържание и в това, което тя е подготвила и което ще остави за нас. Аз имам удоволствието и да работя с нея, затова просто искам да благодаря и да кажа, че е изключително удоволствие за мен да съм част от това, което правим заедно, да съм част от живота на този институт и да кажа, че ще бъда с вас и от тук нататък. Благодаря ви за това, което сте ми дали, това, което давате на нашите деца и на нашите студенти. Благодарим ви. Заповядайте, колеги. Въпроси или коментари, вероятно персонални към доктор Симеонова във връзка с книгата. Макар че тя ми суфлира, че не иска въпроси, но ето тук имам едно изказване. Заповядайте. Макар да смъквам рязко възрастовата граница и да не мога да се сравнявам по никакъв начин с аудиторията тук и академичните постижения, с две думи, името ми Ясен Георгиев, госпожа доктор Елена Симеонова беше моят дипломен ръководител, докато следвах международни отношения в този университет, след което винаги сме поддържали много близки отношения. В момента ръководи Институт за икономическа политика, да не се бърка с други институти, и като човек работещ в анализаторската сфера,
не мога да скрия моите адмирации към този труд. Все пак всеки от нас ще се съгласи, че това не е, че това е наистина голямо постижение с оглед на другите две големи постижения на доктор Симеонова. И само съвсем накратко ще кажа, не случайно всички уважавани международни индекси, макар че те имат и някаква условност и не са строго академични, покриват темата за политическия риск по една или друга форма. Тук искам да обърна внимание на индекса за световната конкурентоспособност на Световния икономически форум, индекса на бизнес училището в Швейцария, в Лозана, IMD. Така че книгата е изключително навременна, актуална и всяка следваща работа в тази посока ще бъде голямо предимство за нас, тъй като смея да твърдя, че до сега такова нещо не е правилно на български език. Поднасям поздравленията си и ще се радвам да чета втори и трети том на политически риск от доктор Елена Симеонова. Благодаря на колегата. Има ли въпроси или коментари, защото аз си позволявам да издам една малка тайна изненада. След приключване на официалната част, доктор Симеонова ни е подготвила почерка с по чаша вино и още нещо, така че всички сте поканени. Но преди това, има ли въпроси или изказвания? Заповядайте. Господин Диклевски, заповядайте. Валери Диклевски, към Ели имам само две изречения. Първо, поздравление за великолепната монография и второ, бихте ли си позволили, доктор Симеонова, да направите една оценка, кой е най-важният политически риск в контекста на анализа на професор Мирчев? Аз съм известен, че винаги задавам удобни и лоши въпроси, но знам, че Елена може да излезе от всяка една ситуация. Благодаря. Така, благодарим. Ако има други въпроси към Ели или директно тя е готова с отговора. Или доктор Симеонова, или... Ако имате въпроси, слушаме ви. Да, заповядайте, професор Митев. Аз също поздравявам колежката с нейния успех, защото той е успех и на нашата катедра. Ние се уважаваме като един творчески колектив и успеха на всеки го е и успех за всички нас. Миналата година, когато тя представи за обсъждане една студия, някак си усетих с шестото си чувство, че тук има материал за една монография. И тя, може би, е забравила, но аз бях първия, който казах, от това трябва да направиш книга. 3 пъти съм разговарял с нея по този въпрос и много се радвам, че ме послуша, защото по този начин ти разгърна една цялостна доктрина за риска. Сега всеки, който се занимава с анализ на политиката, знае, че анализът тогава е продуктивен, когато има нещо установено, когато процесът има някакви граници, има някакви индикатори, което позволява да се предложат определени методи, методики, методологии, за да се направят и верни изводи. При риска нещата не са така. Това е една, бих казал, материя в движение, една материя с непредвидима перспектива, една материя, която се реализира с различни скорости, една материя, която винаги е нова, една материя при риска, която изходът може да бъде съвършено неочакван. И в този смисъл анализът на риска е действително едно много сериозно предизвикателство, поради което аз смятам, че тук така ние сме свидетели на началото на една нова, да наречем, страница в теорията на политическият анализ, тъй като аз съм пристрастен към тази материя и ще се радвам тя да продължи да работи в тази област, защото установеното всеки може да го анализира. Но това, което носи неизвестното, ти да предвидиш евентуалният резултат, е, бих казал, голяма полза за отечеството и този, който се научи да го прави, той може би ще види при живи паметника си, построен от този благодарен народ. Благодаря. Благодаря, професор Митев. Родолюбиво, както винаги, благодарим ви. Разбира се, заниманията с риск имат много рискове. Елена не случайно вече в тази ситуация е рискова.
но тя успява да се справи с риска, защото аз си давам сметка, че едно от главните предизвикателства, когато работим с теория и правим теоретични изследвания, колеги, е да преодолеем протекционизма на сетивността. Елена беше поставена пред ситуация два типа протекционизъм на сетивността да преодолява. Собствения си и авторовите, които тя трябваше да коментира, за да стъпи върху тях и да изгради себе си. Това го прави с силата на своята логика, която наистина е неразбиваема. Позволявам си да го кажа като човек, който познава текста, който Елена ни представи, защото писала съм го в предговора, позволявам си обаче още веднъж да прозвучи пред всички. Нищо не разбирам от политически риск. Специалист в друга област съм. Първата ми реакция, когато Елена ме помоли да стана рецензент на книгата, беше да откажа какво разбирам аз от политически риск, какво ще рецензирам. После обаче помислих и реших, че всъщност моята роля е да проследя логиката, методологията, продуктивността на следвания от нея подход. И реших, че всъщност базисната ми философска образованост ще ми даде и безпристрастност, ще ми позволи да направя трезва оценка. Тази оценка е категорична, че логиката, която използва Елена, и методологията е много успешна, продуктивна и съм убедена, че тя ще се справи пред всички рискове, които от тук нататък стоят пред нея. Аз повече няма да взимам думата, сега ще я дам на Елена, но използвам правото си на последно изречение, може би за сега, по повод на всичко, което казах. От сърце желая на Елена добронамерено критична аудитория, защото един продукт има смисъл само тогава, когато предизвика полемика. Аз лично много скрупулезно четох проблема и връзката риск-идеологи. Не съм съгласна с много от нещата, които са постановки на Елена, но това е нейно право. Тя логично ги извежда. Смисъл на един труд е, когато предизвика полемика, така че от сърце желая на доктор Симеонова добронамерено критична аудитория. Нека да й дадем думата, а след това, ако има още въпроси, може да ги зададете и формално, и неформално в кулоарите. Заповядайте, доктор Симеонова. Направо съм поставена под стрес в момента. Като тръгна да задаваш, позволявам си на малко име Валери да се обърна въпроса си и до частта кой е най-важният политически риск и казах, тук съм свои води, ще отговоря. Но като го обвърза и с изборите и увяхнах, така да кажа. Но ще си позволя да отговоря и аз измъквайки се до някъде. От всичките видове риск, които съм представила, бих казала, че най-важният, най-значимия и съответно най-опасния е този, който не е бил предвиден. До тук. Изборите бяха предвидени. Така че и като продължение на коментара, който направи професор Митев, му благодаря. Искам само да споделя нещо от кухнята. В интерес на истината, аз от около 3 години ровичках, чоплех из проблематиката, но не се чувствах готова да изляза с нещо по-значимо. Щеше ми се първият труд, който излезе от мен по тази тема, да има малко по-друг характер, т.е. представях си го ориентиран изцяло към бизнеса, в порядъка на нещо като наръчник на чуждестранния инвеститор за това какви политически кампании би следвало да очаква в България. Там продължавам да събирам информация, но поради стечение отново на обстоятелствата, всъщност си дадох сметка, че първата крачка трябва да бъде по-скромна, именно да се заявя пред академичната общност полето, проблемното, в което занапред смятам да работя. Така че благодаря и на професор Митев, и на професор Янков, специално за това, че ме подбутнаха и казаха, сега е момента, сега трябва, по-нататък, като му дойде времето за другите неща. Така че благодаря още веднъж. Ако няма други въпроси и коментари, мнения, си позволявам да ви поканя да продължим дискусията.
отвън на по чаша вино. За мен, отново повтаряме, чест, че всички сте тук. Благодаря.